София е моят град. Тук съм роден. Тук са моите любими места. Но София е европейската столица с най-много коли на човек. 70% от тях се вози само един. А чистият въздух зависи от всеки от нас. За съжаление, само 11% от софиянци отиват на работа пеш. Един автобус спестява 40 коли на пътя. Метрото не замърсява, тихо е и е удобно. Придвижването с колело е бързо, а ходенето ни прави по-здрави. Аз избрах да мисля чисто. Мисли чисто и ти.